И здравейте, всички тъпи, добре дошли в The Wolfs Bar, където аз, Михаил Дагеймингов Василев, продължавам да си задавам въпроса Why is the sausage upside down? Съответно търся и отговора. И днес, както всички знаете, този епизод излиза на 15 декември. Така че от сега казвам, на 22 декември ще завършим ние нашата прекрасна година, която имахме. С последния епизод за тази година, за съжаление. На 29 няма да има епизод, но затова пък на 1 януари ще започнем Tough and Good с нови епизоди, нови теми и още много други нови неща. Съответно за това ще чуете на 22 петък, където ще разкажа много неща, съответно и няколко неща относно двата ми канала, съответно Twitch и YouTube. И още какво да очаквате до края на годината от канала, освен последния епизод на подкаста. Даже някои неща мога да ги спомена сега, например, че ще има компилация с някои от топ моментите на канала, съответно някои funny moments, тук там някои псуня, някои баба от горублене, някои горублене, нали, такива ти работи. Но това не е точно дали ще излиза този клип, понеже малко с едитинга, в последно време малко така имаме други неща покрай него да правя, така че още не е сигурно дали ще излиза, но ако ще излиза, със сигурност ще го видите и той ще бъде сигурно около 29-30, точно когато трябва да излиза подкаста Батава, така че да. Подкаста няма да излиза пак на 29, 22 ще бъде нашия финиш лайн, където планове за канала, планове за Twitch-а, някой друг коледен филм, съответно нещата, които ви обещах още предния подкаст, който излезе на 8, който според мен е честно казано, ако си говорим, беше малко тъп, защото беше забит с 35 минути от Miss Plus Size. Вярно разбирам, кеф има да радвам да псувам хора, нали, тълно и дебели и това, но 35 минути мен ми дойде много и по-скоро, независимо дали ще излизат много епизоди, по-скоро ще правя ревю на един в някои от епизодите, а не всичките наведнъж. Съответно, какво да очакваме днеска от днескашния подкаст и на какви интересни теми ние ще си говорим. И съответно днешните теми днес са барабанен дроп. Някога трябва да сложа. Спекулации за нови игри. Rock'n'Roll Birthdays. Sea of Thieves. Streaming Career. Малко честни неща относно живота. What happened to the world in general? Реклама на уиски. Съответно, като почнем да си говорим за леко така по нашите теми, първо искам да направя рекламата за уиски, понеже е наистина нещо, което феновете на ACDC, ще така ACDC, съответно биха искали да имат в свой позишън и да го притежават и да се кефят. Съответно аз си купих една бутилка от това нещо и се надяваме на вас да ви да хареса. По повод 50 годишната им правят Limited Edition Valentine с ACDC написано на него и съответно с пожелания от групата за нова година и такива работи и за сапорта. Съответно ще излезе на екрана, ще ви дам и сайта, понеже официално вече влезе в България, до сега не можеш да го купиш тук. Следващото нещо и тема, на която ние ще си говорим съответно е, както казах, спекулации за нови игри. Както помните, покрай излизането на GTA 6 трейлера, съответно много неща се говориха, много неща се чуха и много неща покрай GTA 6 се чуха, още много проекти, два от които бяха на Rockstar, един от които беше изобщо на едно друго студио, за което ще минем след малко. Съответно, относно Rockstar и техните спекулации, които аз четох и много хора, съответно и Take-Two даже потвърдиха двете спекулации за игри, които искат да излизат на Rockstar и много хора се въодушевиха от тях. Съответно бяха втора част на L.A. Noire или L.A. Noire, както искате го наречете. Впрочем, тук е момента да рекламирам, имаме поредица на канала, която излезе съответно тая година и се получи наистина супер Мен, честно казано, играта ми хареса, ендинга също. И ако излизала номер 2, за тези, които не са гледали играта, от сега лепвам на екрана Spoiler Alert. Да си знаете, да сте гледали поредицата на канала и тогава да сте дошли да гледате този подкаст. Не, не знам, ако не сте гледате, гледате, трябва ми watch time. Anyway, L.A. Noire. Съответно, ако забравя втора част, много хора пишат за преквел. На нас преквел не трябва. Както помните, в самата игра имахме преквел под сорта Китайската война и Виетнам, където показват Фелпс и Келсо как са запознавани, и също Фелпс преди полицейската му служба. Съответно, на нас преквел не трябва. За сиквел, съответно, не знам как ще стане, понеже остана само Келсо. Фелпс не помня дали има деца, мисля, че няма. Има жена. Има и Елза, която е курва. Нали, както се сещате, той се жертва заради нея, съответно. Yes, I'm a simp. Така че сиквел може да има с Келсо. И още някой друг нов герой, който да добавят към склада. Съответно, както помните, тя се случва в 30-те години. Ако ще се прави втора част, трябва да е поне 20 години нататък, демек 50-те, 60-те, някакви такива времеви периоди с новите технологии, много неща могат да се направят, така че да, може примерно една част да е в 50-те, съответно с Келсо, след това 60-те, съответно да вкарат някой от стария актьорски състав и старите герои, като Уили или Били, кой беше оня дето. Абе, гледайте, поредици там много лафове има там. Съответно, оня пеждет пи. Да, ако има сиквел, Келсо, или изобщо могат да направят корено нов чаптър, като добавят някои от хората, които са били по времето на Фелпс, като ще бъде още по-интересен начин да го направят, ако някои от тия хора се е пенсионирал и съответно ги вкарат в играта като консултанти. Един вид новия Данюгай отваря някакъв нов случай, в който съответно има мотиви от старите случаи на Фелпс, нали, да го споменат и него. Някакъв такъв сюжет ще е изключително интересен. Демек нещо, което правят в момента с Little Weapon 5, също което не го е гледал абсолютен филм. Little Weapon 5, в който, нали, Дани Гловър и Мел Гибсън ще бъдат вече пенсионирани съответно и евентуално нещо ще стане с децата им, някой от синовете им влиза в полицията и нещо става. Нещо подобно може да се направи тук. Само че не, нали, с децата, съответно Данюга и се обръща към олдтаймерите, че да може да разреши случая. Стига толкова за Лануер. Сега ще говорим за другата спекулация, която излезе пак от Rockstar Studio и потвърдена от Take-Two. Съответно беше Max Payne 2. Едиторс ноут тук, понеже докато едитвам видеото го видях. Апарантли не става за Max Payne 2. Еми става въпрос за ремейк на първите две игри, така че там където казвам Max Payne 2, имайте предвид ремейк на първите две игри, защото чак сега разбрах, че имат 3. Anyway, продължаваме с подкаста. Помните Max Payne 2, пича, който както и да говори начина му на разказване, винаги се забива в това, че пие и пуши съответно. Той е тъжен и той е пияница. Винаги така се завършва диалозите. Честно казано, Max Payne не съм го цъкал. Не съм го играл, чувал съм го, но не съм го играл. Съответно, от тук подчертавам, понеже имам бъкет лист за другата година от към поредици, които искам да излязат на екрана, както и да е криво-ляво, трябва да излязат. Пишете в коментарите дали искате съответно Max Payne да излезе на този канал като отделна поредица. Много бих искал да го превъртя, никога не съм го превъртал, никога не съм го играл, ще бъде first time experience за мен, докато Ланор, както помните и в началото на поредицата бях казал, че един път имам в джоба си и сега един път има на канала съответно, който за мен е втория ми път в джоба. Така че да, Max Payne 2, за хората, които са го гледали, да знаете, тъй като го потвърди, също и L.A. Noire 2, за който аз съм excited. го потвърди Take-Two, така че има спекулации и изобщо потвърждения от Take-Two, че те са в разработка. Друго нещо, покрай това, което се върти изключително много, аз мисля, че в The Greatest Character in the World това не го споменах, понеже се говориш само за героя, главния от Red Dead Redemption. Ако не сте го гледали, гледайте видеото, наистина е супер. И сапорта ви там беше изключителен, отново наистина много благодаря. Има говорене за Red Dead Redemption 3, който е в разработка. Сега, там много хора са на две мнения. Аз склоня към едно мнение. Ще ви кажа защо. Двете мнения са едни, те искат приквел, както беше Red Dead Redemption 2 към Red Dead 1. Другите искат сиквел, съответно да бъде след събитията на Red Dead Redemption 1 и да бъде с Джак Марстън, като вече ще се влиза в Първата световна, съответно. Но аз сиквел с Джак Марстън не искам, по простата причина, че според мен няма да сработи. Всички знаем защо хората толкова обичат Red Dead Redemption. Заради уестърн вайба, който има. Всички сме гледали филми с Клинт Иствуд, който гледа с пресвети очи и вади колт и възастрелва съответно. Всеки е гледал пича мъжа без имере решли или добрия лошия е злия, съответно имало едно време на запад, за шепа долари, за още една шепа долари, съответно. Цялата Dollars Trilogy, който е гледал, респект, наистина много хубави филми. Всеки ги е гледал тия филми, всеки знае за кой иде реч. Ако не сте гледали уестърни стари, нищо не сте гледали, от сега ви казвам. Не може да ме оспорите тук. Съответно, Джак Марстън сиквел, това няма да сработи от сега, понеже ние сиквела, както беше и в Ла Нуер, за приквела, ние сиквела го имахме в играта. Как Джак отива и убила Рос. Това беше сиквела. Цялата му гонка, че да намери Рос, епилога практически в Red Dead 1, да намери Рос и да го убие. И другото нещо, за приквел, много хора викат приквел, да бъде нещо от сорта за Дъч, съответно, така. Там точно не знам какво пишат хората. И ето тук едва и моето мнение, съответно, което ще бъде много интересно, понеже ще бъде приквел, моето лично мнение, трябва да бъде приквел. Както и Фижи, на който ще му оставя, извинявам се, ако не го произнасям правилно, но мисля, че е Фижи, на който ще му оставя канала долу в описанието, по проста причина, че той прави good content на Red Dead Redemption, говорим от към спекулации, секрети, такива работи, дори почна да прави за GTA, съответно, понеже Red Dead Redemption тя много време мина, но все още се вадят от там неща, както и Strange Man, на който също ще добавя канал в описанието. Нека рекламираме хората. Съответно, както и той каза, има много въпроси, които не са отговорени все още. Например, сега отново, спойлер алърт за хората, които не са цъкали и двете игри и си нямате на представа какво се случва. Морела, гледайте ги, ако не искате да се развалите експериенса. Не вярвам някой за 4 години да не е играл Red Dead Redemption, освен ако хардверно не могат да понесат играта. Съответно, както помните, има много гапове, които още не са покрити. Например, Blackwater. Началото на самата втора игра, ако се сещате, ограблението в Blackwater, където не само видяхме повърхностно какво се случва, какво е станало, също и от Рос разбрахме някои информация, решли, по време на играта. И също и от Рандал Рикетс, който в Red Dead 1 също някак се реалеше, някъде споменава, той трябва да го гледате във Фижи, той го е анализирал изцяло цялото нещо, аз казвам по памет и по това, което ме заинтересува. Също, че той е бил по време на целия шудаут, той е бил там. Съответно ще бъде много интересно, ако направят Red Dead 3, да бъде приквел, който започва, ще е внимателно, така ще могат да завършат целия гап, цялата история от до, който примерно започва с Дъч, той да бъде главен герой до някъде, като Дъч, как започва да граби, как започва да създава бандата лека по лека, нали, присъединяването на Хосието, нали, присъединяването на Артър като малък, говорим о Йонг Бой, дет, нали, Артър дет разправя, че той и Джон са още от деца при него. Това ще бъде интересно. И епилога, каква е уловката, нали, да покажат всичките истории, които говорят там, в малко по-така разширен вариант, какво са правили преди това, преди Blackwater, това, онова. И вече епилога да бъде в Blackwater. Е този гап, който Артър го събира в дневника си. Като, например, легит начина да изкарват пари с Хосея и съответно намирането на майка, вече Артър е голям съответно. Артър е на тия години, на които е в играта. И ендинга на тая игра да бъде и така. Ендинга на тая игра да бъде такъв. Нали? За фъканата шапка на гамблера, който той дава на Джон. И също и сакото, който той дава. Не, сакото не дава, но сакото, кожаното палто, което има Артър. Съответно. Ендинга на играта да бъде такъв, понеже ако се сещате, агент Рос разправя, че Бил Калауей е умрял в ужасни мъки, нали? И не е предал бандата, съответно той го убил в крайна сметка. Така излиза накрая. И стойте на линията ми на мисъл, съответно, нали, не мога вече. И ендинга да бъде такъв, Артър да се опитва да го спаси, Бил да се жертва, като му дава своето палто и шапката евентуално. Може би шапката ще бъде още при Артър, примерно от баща му или някаква реликва, нещо от някъде е взел първото му влияние. Rockstar да го измислят рейлеш нещо такова, но специално палтото, ето и жълтото палто, през което можеш да изкараш цялата игра с него, да му го даде Бил. И след това да покажат как Артър заминава съответно с останалата банда, бяга към планете. И паралелно с това да покажат кът сина да бъде примерно примерно Рос отива при вече умиращия Били. И Рос го убива съответно там. Разпитва го за бандата, това, но нали, и Били умира. Вярно, пак ще бъде сад ендинг, ще бъде още един герой, който ще умре в този универс. Както помните, всеки един главен герой умира. Но в тая игра няма да умрат двата главни героя, които ще бъдат. Примерно епилога да бъде с Артър, началото да бъде с Дъч. И двамата знаем, всички знаем, че и двамата не умират в... няма да умрат в Red Dead 3, ще умрат в двойката. И третия, който е от главните герои, съответно Джон, ще умре в единицата. Но да, това ще бъде много интересен приквел. Не знам как ви звучи, какво разбрахте от цялата работа, аз самия се оплетох докато го говорих. И след този мой прекрасен разказ, отново е Editor's Note, ми става за въпрос за Бил Калуей, ми става въпрос за... И сега ще ви кажа точно кой, понеже също току-що много Editor's Note за пръв път го правя, но да, трябва да има и такива моменти. Става въпрос за Mac Calendar. Именно пича, който умира още в интрото на Red Dead 2. Така че да, не става за Били Калуей, който не знам откъде ми дойде на къл, не става за Мак Календър. Ако се сещате Дейви Календър, виждаме как умира още в началото на играта в таковата. В къщичката, в която те са крият, и той умира там, в още първия кемп в Колтър. А брат му умира малко по-нагоре в планината. Именно Мак Календър, той не умира в планината, ами точно него Рос разпитва, така че да. Не става въпрос за Били Калуей, ами за Мак Календър. Продължаваме с подкаста. Anyway, продължаваме нататък. Това е всичкото от Rockstar, като казах за спекулации, за които говорим. Другата спекулация идва от 2K Games, или 2K Games и съответно не 2K Games, вече останалото 2K и Hangar 13. Hangar 13 студиото, което направи с 2K Mafia 3, играта, която изяде изключителен хейт. Както помните, говорих, мисля, че в първия ни епизод на подкаста може да се върнете да чуете моето мнение за нея. Anyway, имаше потвърждение от Hangar 13 и 2K, че Mafia 4 е в разработка. Според мен трябваше да спрат на тройката и да не го мърдат съответно от там нататък, понеже не знам, за там специално нямам никакви идеи как може да се разви сюжета. Защото в Mafia 3 има 5 ендинга, мисля. Не помня, сега като ги броя, мисля, че има 5 ендинга. От тези 5 ендинга най-оптимален е, нали, Линкълн да се остане в Ню Бордо и да управлява като, така да кажем, заедно с капотата си, консилиеритата, които останаха тогава. Ако това е оригиналният ендинг, добре, понеже наистина оригиналният ендинг, който видяхме ние тогава, беше, че той остава, разширява се, става голям мафиот, съответно в южната част на щатите. Мафия 4 не знам за какво ще се разправя, но се моля просто да го вържат тройката с нея и съответно другите събития от единичката, двойката и тройката пак с нея. Не, че не ги вързаха ги, но някак се шантало. Нито знаем как Вито се оказа в Нюбордо. Не, май знаем, мисля. Тук е много оплетено. С мафиите е изключително много оплетено, честно казано, не знам какво ще има в Мафия 4. Някои хора викат, че ще видим Джо, ние Джо го видяхме в тройката. Да, спойлер алърт, който не е играл играта и не знае, че Джо е жив. Джо е на последната сцена с Лео Галанти, съответно той му е шофьора. Много хора го потвърдиха това, сумата и AI спекулации имаше, прееха, видяха с AI, че това е Джо. И не може да ми такова, че да ми промените мнението, че не това е. Съответно, за Мафия 4 нямаме нищо. Нищо не мога да кажа, само знам, че е в разработка. Anyway, продължавам нататък, специално с един рожден ден, който наскоро мина, а беше, даже мисля, че ден преди записа на този подкаст, е именно на Стиви Йонкото и седи си, нали, че радато, не? Жив и здрав, то мени Рокиърс, нали, то не? Anyway, да, му стана без въздух, хора, да го радя, 20 минути. Продължаваме нататък, а това, с което продължаваме нататък, е именно Sea of Thieves. Съответно, наскоро се анонсира и излезе официално Safer Seas в играта. На момента на този подкаст аз Safer Seas още не съм го тествал. Като по тази тема ще говорим на две неща. Едното е това. Safer Seas аз не съм го тествал. От това, което помните, аз не хейтвам режима, наистина даже го подкрепям, съответно за хората, които искат да се видят сюжетката, нали, да я направят правилно, а не като Little Billy, който се фърля на Legend of the Monkey Island и Джак Спароу, и съответно после почва нормалния сюжет и се чуди къде се намира. Не по този начин. Съответно с излизането на Safer Seas, аз още от, не помня от кога, мисля, че накрая на Legend of the Monkey Island, на третата част, на финалната част от проекта, бях споменал, че имам идея, която ще покрие целия сюжет на играта. Говорим основните толтелви от Shroudberaker до Shores of Gold. Съответно ще се казва Road to the Shores of Gold. Ако това, което говорят, наистина е Safer Seas, смисъл no multiplayer, нещо типа, така да кажем, broken single player. Може би този режим аз ще го изпробвам само заради тази идея да направя поредица по толтеловите. За да може има хора, които не са се минали и не са изкарали гол кърса съответно, защото трябва да се фармят по 5 пъти. Дали ще ги изфармя по 5 пъти, то и вече е божа работа, защото наистина там е, въпреки че ако научиш патърна, много лесно може да стане. Anyway. Та, Road to the Shores of Gold, даже имам заглавия, може даже и thumbnail да изкараме сега на екрана, ако съм го направил, специално за подкаста. Road to the Shores of Gold, така ще се казва поредицата, която ще покрие основната сюжетна линия, плюс отделно ще има още един, така да го кажем, спин-аут. То вече другите две, Legend of the Monkey Island и Pirates of the Caribbean, там Pirates Life, то ще бъде като спин-офф. За да знаете как върви сюжета. Съответно, Shores of Gold, оттам нататък Heart of Fire и той за Ashen Curse. Следващото нещо, на което ще говорим, е Skull of Siren Song. Едно ще ви кажа, с изключителна трудност, в кавички, и изключително потение, в кавички, по време на Community Day, което не е в кавички, ние успяхме, също не е в кавички, с, пак казвам, изключителна трудност, в кавички, да вземем тайтъла, който беше за Skull of Siren Song, ако го праснеш в Community Weekend и успееш да го предадеш. Съответно, за сега този воеж съм го правил 2 пъти и искам да кажа едно, че то е едно от най-добрите неща, които до сега разработчиците са вкарвали в играта. В играта говорим, за тая година. Като изключим това тейловете. Нов евент, който наистина се струва да го пробваш и да се пофайтиш малко за него съответно. И другото, за което ще говорим, така преминавам към следващата тема, именно защо аз това нещо не го стримвам, аджеба, нали? Къде се загуби това онлайн? Както казах и в предния стрим, има малко проблеми с интернета. И също искам малко да се реновирам канала в Twitch. Говорим да го апдейтна, някои нови неща, самия си начин на стримване до някъде да го променя. Общо взето накратко това е. Няма да се вкарвам в детайли, защо и как. На финалния ни епизод ще видите цяло ревю на Twitch ми за годината, съответно. Така че да. И също ще ви го дропна отдолу, както и не стримам, нали, който иска да се абонира, другата година влизаме тежко. Anyway, следващата ни точка е какво се случва in the world in general. Съответно, това е нещо, което подхванах от предния епизод, за който говорих. Именно за дебелите хора тогава бях подхванал, че те не са виновни, че са дебели. Те сами са виновни, че са дебели, защото никой не ги е карал. И после рейдаше фат комьюнитито, защо ти така хейтиш хората и Рики Джервейс на първо място излиза. Съответно, знаеш, ще говорим за новото гейминг комьюнити, именно токсик децата, които имат чувство, че ако реално с тази уста, с която псуват, целуват майка си, те са и бахте грешниците, сериозно. Днес не имам много токсик хора там, не бъдете такива. Не бъдете лечката, бъдете фъзи. Цитирам, нали, Фъзи Блонд. Бъдете фъзи, той е чил, пуска си музиката, не го е бе, съответно както и аз стримам. Какво друго можем да кажем по тая тема? Като как цъкайте синглплеер игри, там ще се научите да бъдете по-спокойни, наистина да инжойвате игрите, а не просто аз влизам, брат, тук, ама то не е хубаво, брат, тук, я знам, имам 30-90, то не става, това, онова, вся и такива ти работи съответно. Бати от горублене, едно време като играеше синглплеер игри CS 1.6, и бяха голд времената за нея. И тя съответно се радваше с Минка от Кърджали и дядото е Стойко от Янкино Горублино, където всичките цъкат на Nintendo и цъкат Демо Pac-Man или той, кажи го, Donkey Kong. О, боже, почва запак отново. Съответно, не бъдете хейт хора, не видите ли? Но така хора навлязоха в това нещо и станаха изключително много инфлуенсъри. Света до там стигна, че станахме... Аз не се смятам за инфлуенсър от всяка. Не, аз не се смятам за инфлуенсър. Аз просто го правя за... For the sake of the content, реираш ли това цялото нещо. Специално пък и подкаста. Събраха се изключително много инфлуенсъри в тази държава, които всички че търсят, реираш ли от нещо изгода. То не е примерно да дареш на някой човек. Аз това го правя винаги. Да дареш някой човек, примерно 2 лева, защото проси. И да го направиш без причина. Имам чувство, че останахме много малко такива хора и аз съм един от малко такива хора, дет не го прави за контента. Защото представете си как изглежда това нещо. Аз даже съм го виждал това нещо на живо. Няма да споменавам имена, но го видях на живо. идва с камерата, снима, дава му 2 лева и заминава. Съответно, след кадър отива, взима си 2 лева, прибива го и заминава. В това сме се превърнали. Всички сме инфлуенсъри. До там се стигна, че нямаме и средно положение. Ти или си тъп, или си умен, няма някакво средно положение нормален. Съответно. До там сме стигнали. Съответно и с инфлуенсърите така. Много хора почнаха да рекламират някакви работи. Се научиха, съответно. И... Не бъдете такива. Сериозно. Не бъдете такива. Сега ще кажа, ама той си прави сега контента, като се разрасне канала, ще се промени и сега ще хитне 1000 сабскрайбера. Да, то така се хитват 1000 сабскрайбера, дами и господа. 1000 абоната. Не. От сега към не. Аз даже първата ми задумка не беше изобщо да го грайндя този канал. Беше просто for the sake of the YouTube. Съответно, правиш контент, кефиш се, на хората им харесва, тепня тебе. Даже мен такова и малките ми постижения, съответно, реляшли тия малки неща, като новините накратко, който хит на 108 гледания беше първия ми клип за тая година и аз бях шок, смисъл се радва, съответно. Не съм като те с хоралите, ама то 108 гледания малко, брат. Усрахме се тук. А те с ним харесва, повече няма го публикуваме това нещо. Съответно, затова и баба ти от Горублени още седи като герой в тая цялата поредица и се добавят и номи, съответно. Тая причина. Не бъдете така, ако тръгнете да грайндите цялото това нещо за пари, искам да изкарам $10,000 от един клип, ми не, брат, не дей. Няма да изкараш $10,000 с сегашното положение на света, защото ще вкараш примерно Ариана Гранде в клипа си, ще искат авторско право съответно след това и ти ще искат. Ама аз така. Еми не, брат, не така. не става така. Да, но аз не съм наясно с повечето от нещата, които се случват, нали, там авторски права и така. Знам за Fair Use. Той специално го гледах клип, нали, там разясняват, специално от YouTube са го публикували. Но да, не бъдете така. Ако тръгнете да го правите за пари, няма да ви потръгне. Съответно и с Twitch стриминга. Ако тръгнете да го правите да фармите пари като ненормални, нали, да ставате в 6 часа и да си лягате в 6, и после пак да ставате примерно към 7 и да продължават да стримвате, ми не, брат. През повечето време ще ви гледа по един човек и вие просто ще седите и ще гледате такива, ама то ма гледа само един човек, то няма смисъл. Значи казвате, ама той зато и не стримваш, защото не го гледат. Ми, не, не стримвам за това, просто интернета ме ешет. Така. Общо взето такива работи. Той беше всичко от нас за този 32-минутен епизод, който очаквах да завърши на 15-та минута. Много говоря. Anyway, както казах, другата седмица излиза последния епизод на подкаста, 22 декември, където, както казах, ще говорим за много неща, съответно и плановете на този канал. Какви неща, някоя нова поредица ще ви спойлна, съответно. Както казах, да, аз даже днеска ви спойлнах поредица Max Payne, ако някой иска, може да го превъртим. Съответно там ще има и коледни филми и такива работи. Интересно ще бъде, може и някой епизод на Miss Plus Sense да вкараме за цветъра. И това беше всичко от нас за днеска. Вие бяхте на The Wolfs Bar, аз бях Михаил Дагеймингов Василев, вие бяхте на The Gaming Channel. Съответно, абонирайте се, харесвайте видеята, коментирайте дали ви харесва подкаста и какво ви хареса изобщо от този канал за тая цялата година, понеже така да го кажем, тая година този канал беше малко по-активен. Наистина се пускаха доста неща, особено сега последните месеци с подкаста, който беше едно от редовните неща на канала. Същия фидбак ще искаме на следващия клип, така че да, ако не успеете тук, напишете го на следващия. Нали, градивна критика, това. Надявам се да ви харесало. Anyway, абонирайте се, харесвайте, коментирайте, последвайте ме в Twitch. Гледайте, както казах, Ла Нойер поредицата, която не е гледал. Тая година е фреш. Вие бяхте на The Gaming Channel. Аз бях Мишката и от мене чао и до следващия петък. Да кажа последния ни петък за годината.